Той беше човека, който ни алармира с проблема за празния кошер и така заедно с него работим от самото начало. Той е консултант на кампанията и активен участник в нея. Той беше участник в проучването, за което вчера ви споменах, че направихме през 2011 година. После беше част от работната група, която направи тази серия с препоръки към институции и пчеларски организации. Темата, както беше обявена, се състои от две части. Значение на пчелите в екосистемата и роля на пчеларя в живота на пчелното семейство. Приготвили сме някои слайдове тук, по тях така ще вървим, за да е по-наред. Едно кратко стихче от неизвестен автор. Ствол извило миловидно на поляна, цвете нежно, свидно цъфна рано. И дойде пчелица, цвете да задене, те едно за друго, двете са родени. Така поета, който го е написал, кратичко, така и простичко е казал, че едното за другото са си, това е в живата природа, са точно така нещата, едното без другото не могат. Заглавието на двете части на лекцията, значение на пчелите в екосистемата, и втората част ще бъде ролята на пчеларя в живота на пчелното семейство. Материала смятам да се представи последния начин. Някаква по-обща, по-цялостна картина на нещата, на екосистемите и изобщо на проблематиката, и тогава да слезем вече от общото към частното, към проблемите с пчелите, в екосистемата. И накрая, след като кажем и какво е място на пчеларя, накрая ще обобщим какви са заплахите, какви опасности има от проблемите с пчелите в екосистемата. Така, ще започнем с общото, що е екосистема и, както ви казах, мисли глобално, действие локално. Това е една, според мен, много мъдра френска мисъл. Автора не ми е известно кой е. Екосистемата е съвкупността от живите организми и растения, които се разполагат на определена територия, в определена местност и функционират там. На последната точка искам да се спра малко. Какво губим, когато печелим? Има една особеност, на която не се и в учебниците никъде не пише или много малко пише за тия неща, докато за екосистемите явно сте така вътре сте в нещата, или поне са ви достатъчно добре ги познавате. Има една закономерност, която се изразява в това, че когато подобряваме някакви качества чрез селекция, чрез манипулации, които се правят от специалисти в съответните области, ние добиваме някакви нови качества на растения. По-големи добиви, обикновено това е стремежа, или да не боледуват от някакви болести растенията, чрез селекционна дейност. В същото време растенията губят някои от свойствата си. Т.е. постигайки някакви положителни качества, най-често увеличаване на добивите, в същото време растенията стават податливи на болести, от каквито по-рано не са боледували, имат се нови неприятели, и това е общо взето валидно за всички неща, както при растенията, така и при животните. В стремежа си да получаваме големи добиви, новите растения се нуждаят от нови химикали за борба с нововъзникналите неприятели. Ще ви напомня, тук няма много възрастни хора, едно време житото, което се произвеждаше, беше от порядъка на 100-150 кг от декар и се тореше с естествени торове. Нямате представа какъв вкус имаше тогава хляба. Такъв никъде не може да се намери. Беше дъхав, беше пухкав, нямаше тъй наречените подобрители, химикали, с които правят хляба добре да изглежда на вид, но те са вредни за здравето. Това са химически вещества, произведени в заводите. Така че, след като се направиха сортови да дават по половин тон жито, турят се с изкуствени торови, за да не боледуват по повод на тая точка, за която говорихме, че растенията стават все по-податливи, много химикали се използват, хляба вече не е това, което е бил, тъпче се с подобрители, няма този вкус, няма тая трайност. Едно време хляба, като го натиснете и го оставите, той отново си връщаше формата. Такова нещо няма. Още по-назад, ако се върнем, когато житото е било в съвсем диво състояние, известния лимец,
Той не се е боял и до сега не се бои нито от болести, нито от суша, няма врагове. Дивите растения по същия начин сами се справят в природата. Така че в стремежа си да усъвършенстваме природата, ние губим ценни качества и затова си плащаме. Няма тогава много да се спирам подробно на нещата. Нуждата от продължаване на живота е едно от изискванията или от основните качества на живата материя. Няма да изчерпваме темата за що е живот, тъй като цялостно определение на тази тема няма, но основно качество, едно от качествата на живите организми е размножаването, способността им да се размножават. И в тази връзка природата, някой може да я нарекат Творец, някой Господ, все едно обобщаващо да наричаме нещата, природата ги е създала, да могат да се размножават и е резервирала системите за продължаване на реда по всевъзможни хитроумни, гениални начини, с неограничено количество оплодителите, мъжките полови клетки, чрез много плодове, много семена. Забелязвате, всички плодове, всяко дърво дава огромно количество семена, за да може да се продължи рода. Така че природата е заложила тази способност на всичко живо да може да се размножава и то устойчиво, със сигурност, гарантирано. И в противовес на това, най-отдолу са записани ГМО растенията, така наречените растения терминатори. Това са плод на франкенщайновските учени, които са създали семена, които не са способни да се размножават. Това противоречи на принципите на живота и е едно от заплахите. Споменавам тия неща като общо, защото това е част от проблемите, които се задават и са и за пчелите опасни, а за хората да не говорим. Така че такива семена има и разпространението им, понеже и те се разпространяват с прашец и нормалните семена стават такива и в един момент всички семена ще бъдат подвластни на някой, който ще ни държи в подчинение. Така че за това ги казвам тия неща. Това са опасни и за пчелите неща. Още по времето на Дарвин е правил опити с растения, изследвал е как се развиват опрашването. Няма учебникарски работи, ако ви разказвам, да не се спирам толкова много нещата, но още тогава той е установил, че размножаването е важно да бъде разнообразен прашец, с който се размножават растенията, за да мина по-натам към нещата по същество. И природата е организирала общо взето две направления при размножаването. Едното е самоопрашване с собствен прашец на растенията. Второто направление в еволюцията на растенията е така нареченото кръстосано опрашване, за да може да се получи разнообразие от прашеца, когато семената или плодовете са по-качествени, по-здрави, по-добро поколение дават, с всички подобрени и вкусови, и всички качества са по-добри. И в този процес именно се е създала многомилионната история на растенията, са се приспособявали едно към друго и растенията и опрашителите са изпаднали в състояние на симбиоза. Едно от друго зависят и не могат да функционират по друг начин. Няколко думи за самоопрашващите се растения, понеже при тях не се налага посредник при опрашването, цветовете им не са привлекателни, нямат нектарници, нямат нужда от аромат, те си изпускат си прашеца и затова това е характерно при тях, че цветният прашец от друга страна е в много голямо количество и е лек и се носи лесно от вятъра. Т.е. природата този вариант е подготвила по такъв начин да става, че да може лесно да се опрашват от вятъра. От друга страна нектарниците са по-големи, с дълги дръжки, за да могат да поемат от вятъра от носения прашец за опрашването. Такива са бор, орех, леска, ръж, царевица. Общо взето житните растения са самоопрашващи се. Растенията, които се опрашват от насекоми, са другия клон, за който казахме, където се нуждаят. Той е по-съвършен, по-добър начин на опрашване при кръстосано опрашване. При тях те се наричат ентомофилни. Сега някои ги знаят, не знам дали всички знаят за тия неща, затова просто трябва да си ги кажем. И те са по-голямата част от растенията. От каталога на
на растенията световни е някъде от около 170 хиляди растения, 103 хиляди са цветни, опрашвани с посредничеството на насекоми или в някои случаи дори и птици има, които опрашват, но основно са насекомите. 90% се смята, че от висшите растения са с кръстосано опрашване се нуждаят, а те осигуряват 1/3 от храната на хората. И тук влизат овощни, зеленчукови, маслодайни, технически, билките, по-голяма част от тях са по този начин става опрашването им. За растенията на тези, които се опрашват, природата е създала начин да привлича опрашителите, чрез, пак по пътя на еволюцията, както насекомите са се приспособили, така и цветовете на растенията са се нагодили едни към други. Цветовете затова са и едри, ароматни, силно оцветени. Когато цветовете са дребни, са обединени в съцветия, за да могат да се виждат отдалеко от опрашителите. За устройството на цвета има огромно разнообразие от форми, оцветяване, но при всички има основни някои неща на следващата картинка. Така ги има. Имаме чашка с нектарник най-отдолу в чашката. В средата е плодника. Зелената част, това е номер 2 са венчелището, това чашчелището, а с 3 е венчелището и четвърто това са тичинките, където се съдържат мъжките спорите, полена, който опрашва. В средата е плодника, и което е интересно за венчелищетата. Те имат различно обагране, различни цветове, но имат едно свойство, което предполагам, че малко хора знаят, отразяват ултравиолетовата светлина. Защо е това? По-нататък, като говорим за пчелите, ще го споменем пак. Пчелите, когато летят, се ориентират по слънцето. А когато няма слънце, какво да правят? Ние нямаме тази способност, която имате. Те виждат ултравиолетовата светлина и облаците, облачното време изобщо не е проблем за тях. Тоест, те се ориентират независимо дали има облаци на небето. И така им е изградена системата за ориентиране, за намиране на храна. Изобщо при полета им ползват при светлата част на деня слънцето, независимо как е заоблачено небето. И природата се е погрижила и цветята да бъдат откривани. Това е като едно огледалце или стъкълце, оставено някъде на светлина и отразява светлина. Попадайки върху венчелищата, ултравиолетовата светлина, те я отразяват и опрашителите лесно я намират. Просто привлича ги тази светлина. Ето какви гениални неща са заложени в растенията. Природата е толкова мъдро направена, а ние само се мъчим да я оправяме, но на практика я разваляме. Една картинка е дадена тук, как пчелата поема нектар от нектарника. Нектарника, това, което привлича пчелите, е в най-дълбоката част, в дъното. И с хобота си, за да стигне до него, пчелата трябва да се пъхне в цвета и през това време с тялото си тя извършва опрашването. Виждате тичинките как са около тялото й. Самите пчели са силно окосмени. По тяхното тяло се събират от 60 до 100 хиляди поленови прашинки за опрашване. Така че, ходейки от цвят на цвят, за да вземе нектара, тя по необходимост взема и от този прашец, но носейки чуждия прасец, опрашва тичинките. Ето, това е замисъла на Твореца или на природата. И размерите са така направени, че цветовете, размера на цветовете е така, обединен синхронизиран с размера на пчелата, че тя да може да извършва опрашване. Тоест хобочето и цвета са в огромната си част са измерими еднакви, за да може да стига и да става опрашване. Има някои цветове, до които пчелата не може да стигат, те се опрашват от други видове пчели или от други насекоми. Така че просто човек, когато навлиза или в тия неща се загледа, вижда колко мъдро всичко, колко гениално и просто и рационално е направено.
Природата се е погрижила да не се получава самоопрашване на растенията. Тук също са заложени невероятно разнообразие от механизми това да не се получава. Повечето от овощните видове специално имат така наречените цветове, които едновременно имат и плодник и тичинки. Това е макета, който показахме по-рано. И тези цветове са наречени двуполови, но за да не се оплождат от собствените си тичинки, природата е измислила различни варианти. В едни от случаите тичинките озряват по-късно. Т.е. пчелата, като дойде да събира нектар, тя не може с собствените тичинки на цвета да опраши плода. В други случаи плодника озрява по-късно. Тичинките вече са разнесени и ги няма, когато плодника е готов и отново, идвайки за нектар, пчелата пак не го опрашва с собствени поленови зранца, а с донесени по тялото. Има от много цветове, на които е ходило от други дървета, защото кръстосаното опрашване означава не от друг цвят на същото растение, а от друго растение от същия вид. Ако са ябълки, от друго дърво ябълка да принесе полена. В трети вариант има, когато не може изобщо плодника, не се опложда от собствените, дори едновременно да озряват, има несъвместимост, природно заложена, да не може да се опраши от собствен прашец. Следващия слайд е още варианти на заложени, за да не могат да се оплождат сами със собствен прашец. Разделени са мъжките и женските оплодителни органи. При едни растения има мъжките и женските са на различни дървета. Такива са черница, върба, коноп, т.е. само мъжките полени са на едно дърво, а женските са на друго. И мъжките не дават плодове. Такива черници всички сте виждали, които имат нещо там като реси излизат, но те плод не дават. Дават само тези, които са женски, така че при тях кръстосаното опрашване е гарантирано. Не може друго да стане. Друг вариант е, на едно и също растение има мъжки цветове и женски цветове. Такива са краставицата, тиквите. Така че при тях също е нужен посредник. Не може от тичинката до цвета, няма как да отиде прашец, освен ако пчелата там или другото опрашващо насекомо не ги опраши. За насекомите опрашители няколко думи да кажем. Не са само пчелите опрашители, има и други опрашители. Няколко думи и за тях да кажем пеперуди, муси, мухи, бръмбари. При тях какво е характерно? Те по принцип не извършват кръстосано опрашване, а посещават различни цветове. Ходят и събират прашец или нектар, но не подбират цветовете. На каквито цветя има там в околността, където се от тях събират. Второ, по време на цъфтежа тези насекоми са в малко количество, тъй като зимата зимуват малък брой от тях и не могат да извършат голямо количество опрашителна дейност. Самия характер на начина им на живот е такъв, че те не могат да оплодят много от цветове. И трето, понеже живеят в полето, масово загиват от пестициди, от третирането с химикали на селско-стопанските култури, синорите са унищожени и те са все по-малко стават в природата. И затова и пчелите стават пък все по-важни в този смисъл като опрашители. Друг вид опрашители, това са диви пчели, бомбуси, земни пчели. Ето, казахме преди, че има растения, има цветове, при които нектарника е много дълбоко. Такава е детелината. Там пчелите не могат да стигат. Просто така е в природата, така е заложено. Тези бомбусите стигат. Имат по-дълго хоботче и стигат и те опрашват детелината. И стигаме до медоносните пчели, които са темата на днешния ни разговор. Те осигуряват това кръстосано опрашване по най-ефективен начин, защото първо, когато тръгнат пчелите на паша от един кошер, са ориентирани към определен вид цветове. Целият кошер посещава един вид цветове. Не е като пеперудите, там като мухите и бръмбарите. Това е така нареченото цветопостоянство.
когато събират от ябълки, посещават само от ябълки, събират прашец или някой нектар, но само от един вид дърво. По този начин те осъществяват най-добре кръстосаното опрашване, защото при пеперудите, мухите има по тях всякакъв прашец от различни растения, докато при пчелата това не е така. На цялото и тяло е покрито с един вид прашец и това гарантира качественото опрашване. Освен това, в процеса на цъфтежа рано на пролет, пчелите са в много голямо количество. В семейството зимуват 20-30 хиляди пчели и когато започва пролета, те почват бързо да нарастват и масирано могат да опрашат големи площи. За разлика от другите, които споменахме, те са в единични бройки, малко са на брой и не могат да осъществят голямо опрашване. Ето затова е огромното значение на пчелите. Сега пропуснах да кажа за предишните опрашители, за пеперудите. При тях природата също с гениалната си мъдрост и изобретателност е създала различни механизми. Например, има пеперуди, които опрашват денем. При тях те летят на големи цветове, за да ги привлекат растенията. Цветовете са много едри, с ярки цветове и са удобни за кацане на пеперудите. Има пеперуди, които нощем летят и опрашват нощем. При тях обратно, цветовете са с много силен аромат, но нямат някакви големи цветове и цъфтят нощно време, когато обикалят пеперудите. За мухите, като опрашители, те всички си ги знаем, че си падат по мършата. Има цветове с аромат на мърша. Значи, това е заложено да привлича мухите. Те не са предназначени. Всички сме опитвали цвят някой, който е с неприятен аромат. Природата го е създала, за да го опрашват мухи. Така че за всички си има решение. Природата е намерила някакъв начин всеки да може да си продължава рода в комбинация с опрашители. Казахме, че пчелите са най-важните същества за растителния свят. Няма по-важни от тях. Около 90% казахме, че от растенията са ентомофилни и имат нужда от опрашване и от тях около 84% се опрашват от пчелите. Чрез опрашването именно продължават живота на растенията да дадат семена, да продължат живота си. Затова те са свързващо звено в най-важния етап, когато става оплождането. Без тях това просто няма как да стане и накрая ще си споменем и за трудните неща, които следват от това положение. Няколко думи за пчелите, да кажем, не знам, ако много от вас ги знаят, съвсем бегло така ще споменем. За състава на пчелното семейство има 3 вида в него пчели. Едното е пчелната майка, тя е една в цялото семейство и снася яйца през пролета, лятото, за да има пчели. Работничките, които са основната част при едно семейство, през лятото от 60-80, много силни семейства, до 100 000 пчели има в кошера. Така че това е една огромна работоспособна сила. Има си и мъжкари, търтеите, ние си падаме малко от тая страна, те нищо не работят, те само ядат мед. И единствената им роля е да оплождат оплодителни дейности, така че природата се е погрижила да са силни, да са здрави и да могат да създадат добро поколение, така че си имат своето място, но понеже сезонно се нуждае семейството от тях, към края на лятото пчелите ги изгонват навънка по най-жестокия начин, изхвърлят ги от кошера, за да си останат, за да не ядат и през зимата, защото един търте яде няколко пъти повече мед от една пчела и нищо не прави. Денем си прави само разходки, търси майки за оплождане, ако няма, прибира се и всеки ден си ходи, тъй че природата това го е измислила, зимата няма нужда от търти и вънка. Да не се научат и нашите жените да ни изгонят от къщи, като не вършим нищо, само гледаме телевизия. Биологични особености съвсем накратко, няма да се спираме на подробности, или ако някой има да пита нещо, можем и дълго да си говорим. Казахме го и това и при опрашване, че броя им е много голям през цялата година, особено през лятото, когато е активния сезон и опрашват, 60-80 хиляди са. И по-голямата част от тях излизат да събират нектар, да събират прашец. Те имат инстинкт за запасяване на храна и работят много интензивно в този период, докато зимата остават 15-20 хиляди да презимуват, само да изкарат
тежката част от годината и през пролета, рано, още от януари, започват вече да създават новото поколение, да зареждат и точно когато почват да цъфтят растенията вече март, април, нараства броя им и така са в комбинация с жизнения цикъл и на растенията. Друга особеност е, че се поддават на отглеждане от човека и имат многогодишен живот. Едно семейство може да продължава много години, понякога загиват семейства по различни причини. И той го споменахме и преди, че посещават цветовете само на един вид растения. Това е уникално, други няма такива насекоми опрашители, което е изключително ценното им качество, именно да могат да разнообразяват при опрашителната си дейност различните растения. Органите, с които се ориентират пчелите, това имат силно зрение, особено от близко разстояние, над 100 пъти по-силно зрение имат от човешкото, но като се увеличи разстоянието отслабва, но което е важно, което ние го нямаме, те виждат именно ултравиолетовата светлина, за която стана дума и как природата ги е комбинирала, отново го повтарям, венчелищата отразяват тази светлина и лесно пчелите намират цветовете. Не е нужно да ги търсят в зелената, в храсти, просто гениално решение. Обонянието също е много силно за намиране на храна, осезанието да реагират на допир, вкуса усещат сладко, кисело, горчиво и какво? Сладко, солено, горчиво и кисело. Интересни опити са направени за усещането им за сладко. От 34 вида сладък продукт захар са дадени на хора да ги опитат. Човека е установил около 30 от тия сладки неща, човека ги сметнал за сладко. Пчелата е избрала само 9 от всичките продукти и се оказва, че това са такива продукти, които тя може да смели с тялото си, да ги усвои. Останалите за нея са неприемливи и не ги счита за сладко. Така че усета за сладко е различен между хората и пчелата. Има си явно, природата е надарила с тая способност да разпознава това, което може да бъде усвоено и да бъде полезно за нея. Органи за равновесие, това са за ориентиране, за търсене на пътя, няма да се спираме на тях. Рефлекси, условни, безусловни, няма да разглеждаме. Подробно малко ще се спрем на органите за намиране на храна. Пчелите имат на главата си 2 пипала или антени, които са снабдени с 60 000 рецепторни клетки. С тях на помощ те създават пространствен образ на източници на нектар и прашец. Тоест, те добиват цялостна картина къде се намира прашеца, къде се намира храната. С хобочето си изсмукват нектар. Казахме, той не случайна му е дължината. Търтия има много по-късо хобоче. Той не е нагласен да работи. Той само от килийките готов мед си яде, докато на пчелата и майката също има по-късо хобоче. На пчелата е най-дълго хобочно и то точно толкова, колкото са почти всички цветове, за да може просто в синхрон са създадени. Цвета да може да бъде посетен и пчелата да си вземе своето и да свърши работа си, да опраши. Така че всичко е много интересно направено. Има медово стомахче, в което поема нектара, когато го изсмуква от цвета, а има също така, когато събират прашец, защото едни от пчелите събират нектар, но други отиват за прашец. Всяка си по задачите. Пчелното семейство се нуждае и от прашец, и от нектар. Някъде през годината едно семейство консумира около 120 кг мед за собствени нужди и около 20-25 кг прашец. Може да си представите каква огромна работа е това да го донесат, а ние на всичко отгоре им крадем това, което се събрали за зимата, отидем да и го вземем и им слагаме захар, защото сме много хитри. Те да ядат захар, а ние да ядем мед. На кръченца си носят нищожни топченца, за да станат 25 кг. Може да си представите как огромна работа е. Също и нектар е в много малки количества, които пренасят, но поради голямата си работоспособност пчелите в екосистемата, това го казахме сега, някои неща може би се повтарят така до някъде, поддържат именно чрез опрашването се поддържа биоразнообразието. Ако това не се осигурява, редовното пчелоопрашване осигурява устойчивост на системата. В началото споменахме, за да има устойчивост много години да може да функционира една екосистема, тя трябва да се поддържа в равновесно състояние. Пчелите са тези,
основен фактор за опрашване на растенията, които се нуждаят от такова опрашване. Така че не може без тях да бъде. Малко информация за способностите на пчелите при опрашването. Дневно една пчела посещава, виждате, четат ли се, не знам от тук, 4-5 хиляди цвята една пчела посещава. Можете да си представите колко труд е. Някъде към 20 и няколко полета през деня, когато има активно така събиране на нектар, полета прави. От едно семейство посещава денем от 40 до 60 милиона цвята. Това може ли така човек да си го представи като обем какво е? За един сезон посещават от 5-600 милиона цвята, силно големи семейства и над милиард цвята. При положение, че едно дърво има костилково от 50 до 150 хиляди цвята, може ли да добиете представа какво огромна работа се извършва? Нали, тук най-отдолу е посочено условно 4000 овощни дървета могат да опрашат, но това на практика не става, защото овощните дървета прицъфтяват. Това е просто като обем работа е 4000 дървета. За опрашване на 10 декара овощни градини се предвиждат 2 пчелни семейства са достатъчни. Това е невероятен обем от работа, невероятна работоспособност имат пчелите, за която ние не можем дори да се я представим. Нали? Тук някаква бегла представа се добива от това, което ви показваме. Какви заплахи има за пчелите, когато си вършат работата, когато летят? ГМО са, просто преплитам нещата, но те са свързани. Пчелите, вече всички сте чували, че има големи проблеми с пчелите, че намаляват, изчезват и то в цял свят, не е само тук. Едно от заплахите е генетично модифицираните организми. Те заплашват поначало биоразнообразието. Където се отглеждат генетично модифицирани организми, там биологично земеделие не може да има. Това не е вече естествено. Това е някакъв друг, някакъв извънземен вид растение. В естествената природа такова растение или животно, защото се правят опити и с животни, не може да има. И понеже се опитваме да поправим природата, това е непосилно. Виждате, споменахме в началото, колко сложни са взаимовръзките между растения, между животни и намесата на човека, който е прочел първата буква от азбуката на генетичното наследство, се опитваме да поправим природата. Това е все едно един лекар да прави операция от апандисит с боксови ръкавици. Механизмът е толкова сложен, толкова фин, всичко е така закодирано, така че ГМО са едно от големите заплахи не само за пчелите, а и за нас хората. Това е добре тая информация да се разпространява, да се обяснява, хората да знаят и да се съпротивляват, защото натиска на производителите на ГМО е невероятен и се опитват целия свят да завладеят, включително и Европейски съюз, и ние сме също и върху нас се оказва натиск, върху тия, които вземат решенията в държавата, т.е. държавници, министри, там управляващи, и ние трябва да сме с отворени очи, да не проспиваме тия моменти. Пестицидите се смятат за едно от основните причини за голямата смъртност на пчелите. Не са само те, но едно от основните. Оказва се тук в последните години, откакто са измислени тия неоникотиноиди, на 22 миналия месец имаше протест на пчеларите, именно срещу тия неоникотиноиди, които масово се използват в целия свят и те влияят на най-чувствителните неща на пчелите. Механизма им за ориентиране. Това е все едно пиян човек. Прави неоникотиноида е на базата на никотините, тия, които са в тютюна. Пчелата загубва чувство за ориентация, отива да събира нектар или прашец и не може да се върне в кошера. Така че за това се говори за празен кошер, за синдром на празен кошер. Те излизат с хиляди и всяка като поеме малко количество, не може да се прибере. Спирам се и на този въпрос, защото сега се води и борбата и на ниво Европейски парламент. Другия начин е не винаги количеството е толкова голямо, някога до тях пчелата поема много малко количество неоникотиноиден прах, прашец или нектар и го внася в кошера. Успява да се прибере
И какво се получава в следващия момент? Младите пчели се хранят с този прашец. Това са дози, които не ги убиват. Остават живи, сублетални, така наречени дози. Обаче хранени младите пчели, те вече им спада имунитета. По-слабо жизнени са, лесно ги нападат болести, живота им е по-кратък, не са трудоспособни и семейството отслабва и си заминава. Така че това е втория ефект. Единия, когато самите пчели, които са отшли на работа, вече не се връщат и кошера се изпразва, но последицата е за младите пчели, което е още по-лошо. Тия неоникотиноиди, просто задържам вниманието ви на това, но трябва да знаете, защото това са опасностите, които грозят нашата храна. Това не е просто разказ, така любопитни неща, да чуете, да знаете какви опасности идват към нас. Неоникотиноидите не се разлагат в земята до 3-4 години. Остават си там. Първо, семената не винаги става третирането от въздуха, нали, с наземна техника, а много често семената се обработват с тия неоникотиноиди. Те проникват в семето и в цялото растение, в цвета, в листата, навсякъде ги има. Резултатът е, че убиват вредителите, срещу които са насочени, но заедно с тях пчелите пренасят нектар в кошера. Има го в нектара. Той е дошъл от семената, които са обработени, защото когато се третират културите с наземна или с авиационна техника, пестициди по принцип в меда няма. Има само в прашеца, който е напръскан директно. Но нектара непрекъснато излиза отдолу, който е бил, той се изпарява и първите пчели, които са го взимали, те са отровени и край с тях. Докато при този начин на функциониране на семена, обработени с неоникотиноиди, те непрекъснато излизат в нектара. В малко количество са, пчелата взема нектар и се прибира и го носи вкъщи и новото поколение, казахме, какво става с него. Той е нежизнеспособно, хилаво, а болести има, като и при хората, падне имунитета и всякакви болести, срещу които при нормално състояние те си оцеляват, вече са податливи на разнообразни заболявания, защото и по пчелите има много болести, не само по хората. Така че ето защо пчеларите сме на нож с управници, защото на фермерите върши много хубава работа. Неоникотиноидите убиват всичко живо, всички насекоми, те лесно се справят, за да изкарат големите доби, за които казахме, са нужни силни химикали. Значи, тия неоникотиноиди са с 1000 пъти по-силни от прочутото ДДТ. Да знаете за какво става въпрос, защото тия неща не ги пише по вестниците. Няколко хиляди пъти е по-силен. ДДТ е нетемосано в целия свят, а това са химикали, които ги произвеждат няколко фирми в света. Ако трябва, ще ви кажа имената, но това не е толкова важно. Те са няколко вида, но основата на тях с търговски имена над 20 вида такива неоникотиноиди са разрешени в България и се третират културите с тях. Част от тях попадат и в нашата храна. Не смятайте, че това не става. Казахме, че се разлагат на тъмно много бавно. Минават години. И какво се получава? Като са предишната година имало рапица там или слънчоглед с третирани семена, в земята остават неоникотиноиди и следващото растение, което не е третирано или цветя, те поемат от земята и в техните цве отново се появяват неоникотиноиди, с които те не са третирани. Ето какъв механизъм става и пчелите отново умират, посещават цветя или растения, които не са третирани, но резултата пак е същия. Те внасят в кошера и ги убиват. Затова се спирам на тях, защото е голям проблем. В Европейския съюз голяма борба се води. Фирмите с милиардите настояват да не се въвежда забрана, а обществеността, най-вече пчеларската общност, настояват да бъдат забранени тия пестициди, да се търсят такива, които са по-безвредни за пчелите, щадящи. Битката е много сурова. Последното решиха и българския представител предното гласуване, е гласувал въздържал се, с което не можа да се вземе. Точно неговия глас е бил достатъчен, за да се вземе решение за забрана и протеста беше именно за следващото заседание там на тази комисия, която решава въпроса. И министър-председателя пое ангажимент и наистина българския представител е гласувал за забрана и благодарение на неговия глас
се взима решение да се забранят, не от лятото, както беше искането, в края на тази година, за 2 години, тия неоникотиноиди ще бъдат забранени в рамките на целия Европейски съюз. Разглеждам го малко повече въпроса, защото е тревожно. Гражданите не знаят тези подробности, не знаят, че това нещо попада и в храната, това са си химикали. Няколко думи за пчеларя, ролята на пчеларя. В края пак ще споменем за опръщителната част, какво и що е и колко е опасно, нали, да има пчели, ако те загинат. Няколко думи за пчеларя в гледането на пчелите и неговата роля. Първо, пчелите не са домашни животни. Значи, има разлика между домашно животно и пчели. Те са удомашнени, но не са домашни. Значи, домашното животно е крава, там знаете ги всички, кози, овце. Човека, който ги гледа, изцяло отговаря за тях, да им осигури храна, вода, жилище за спане, докато са пчелите не са така. Пчеларя няма отговорност да ги храни. Пчелите сами си намират храната, той им осигурява единствено жилище, подслон, настанява ги и те се съгласяват. Ето това е удомашнени в известен смисъл, но те не са опитомени. Те не познават пчеларя. Пчеларя така е. Не го познават. Освен това, живота им е много кратък. 30-40 дни живеят, така че те нямат време да го опознаят. Едно домашно животно с години свиква се с стопанина, знае му, добива дори черти от неговия характер. Така че пчеларя просто ги настанява ги някъде, грижи се за тях, затова пък ги краде, ограбваме ги, но това си е част от бизнеса. Какво да направим? И ние обичаме сладко, а те пък го събират. Значи, какво прави полезно за пчелите пчеларя? Избира място за пчелин, да е подходящо за тях, защото има там изисквания да не е влажно, да не е на вятър место, да имат добри условия, както и ние искаме южно изложение, и той трябва да намери подходящ терен. Освен това, в някои случаи организира подвижно пчеларство, т.е. мести ги в райони, където пашата е по-обилна. Като се изчерпи на едно место, отиват на друго, където цъфтят и така добивица с пъти по-големи стават. Едно семейство над 50, над 100 кг може да събере. Това са усилия от страна на пчеларя. Създал е фургони, там мести ги, така че по този начин той ги подпомага да могат да съберат голямо количество мед. Не е без корисни цели, защото голяма част и той го взема. Осигуряем жилищата, това са кошери, подходящи системи, има много, няма да се спираме на тях. Спираме се на последния въпрос, който има отношение към опрашването. Дресиране на пчелите, но това не е за да се разбираме с тях. Дресирането е в смисъл да търсят растения, които цъфтят в момента, т.е. да ги подпомогнем. Значи в пчелното семейство, работничките, малко ще се върна към пчелното семейство, пчелите работнички, част от тях са разузнавачи. Те ходят да търсят храна. Т.е. една група от пчелите сутрин поемат голямо количество храна и тръгват в неизвестното. Като разузнавачите наистина отиват да търсят храна. Обикалят на няколко километра, се отдалечават от кошера, за да намерят храна. Ако не намерят, връщат се, изяли са това, което са го погълнали. Те си пълнят това стомахче, за което го казахме. Там има медово стомахче или медова гушка се нарича. Но когато намерят храна, връщат се в кошера и чрез определен танц казват на другите пчели разстоянието, посоката и разстоянието на пчелите и тогава тези, които възприемат тази информация, масово пчелите отиват на това место да събират нектар, било или прашец. Така че разузнавачите вършат такава работа. И в тази част пчеларя може да помогне именно с така нареченото дресиране. Да кажем, започва да цъфти акацията. Пчеларя сварява сироп захарен или с мед и изварява в него малко акациев цвят. И сиропа добива аромата на акация, пчелите го поемат отгоре, на пчелите има хранилка, така наречен, където през зимния сезон есента и пролета се дава храна на пчелите, там се изсипа този сироп. Пчелите като го поемат, те усещат вече аромата на акация било или на слънчоглед, от каквото е направен сиропа и отиват да търсят този вид храна, когато цъфтят, така че по този начин пчеларя улеснява търсенето и ги насочва към културите, които в момента цъфтят. Като минат, той може с друг вид да направи същото, т.е. това е едно подпомагане на намирането на подходяща за сезона храна.
Какво друго прави пчеларя за пчелите? Накратко ще споменем, защото все пак той наистина полага постоянни грижи. Те трудно в природата живеят наистина и без наша намеса, но понеже ние много се бъркаме в живота им, не само им вземаме меда, но трябва и да полагаме определени грижи. Прави периодично при необходимост преглед да види дали не са болни, състоянието им много ли са, малко ли са, но най-вече за болести. През пролета ги подхранва с мед или с захарно-меден сироп или чисто захарен сироп, каквото има. По-добре е с мед да ги храни, но не винаги има толкова мед. Така че за ускоряване на развитието им да станат много преди пашата, пчеларя полага грижи, дава им храна, това интензифицира пчелите, имат усещане, че има постъпване на храна и започват усилено да отглеждат млади пчели и вече когато започнат да цъфтят растенията, те са много в кошера, отиват и вършат огромната опръщителна дейност, ама и събират и много мед. И за пчеларя да има. Помагат при размножаването на пчелите, правени там чрез роене на отводки. Ако има въпроси някой кое как става, няма да ги разглеждаме подробно. Поставят и свалят магазини, когато дойде сезона вече да събират. Ето сега май месец вече събират мед. Май и юни основно и много малко през юли. Той са основните месеци, така че трябва да сложим магазини, да следи когато се напълнят, сваля ги, центрофугира ги, връща ги, като оставя за тях. Магазина е за пчеларя, долу, където живее и пчелно семейство, там меда не се взема. Той ще остава за тях за зимата. Така че все пак не се им взема всичко. Те правят запаси, които могат да им стигнат и за години наред, тъй като и меда е храна, която не се разваля, друга такава храна няма. Тя с векове може да стои и пак си хранителна. Получават се и други хранителни продукти, пчелни продукти там, като прашец, като прополис, млечице. След това, като привърши сезона летния, активния сезон, той ги подготвя за зимата. Есенно време ги подхранва, ако не са им достатъчно запасите. Някога годините се случват лоши, няма достатъчно храна. Пчелите не могат да си набавят храна за зимата. Пчеларя трябва да допълни или с захарен сироп, или с меден, ако има от предишни години. През зимата също се правят грижи, следи се състоянието им. И последното е една ситуация, пчелите са много стресирани. Това е също една от водещите причини за загиване на пчелите. По всякакви начини изпитват стрес, както и човек на работното си място, ако някой непрекъснато ви дърпа и ви пречи или шуми, ами ровенето в кошера, опушването им, след това тия химикали, с които се пръскат растенията, всичко това са дразнители за тях. Нали, когато летят навън и неблагоприятно условие, когато има, ако се чука по кошерите, много причини има. Лекарства им се дават, като боледуват, всичко това ги стресира и намалява имунитета, така че стрес е един от факторите, с който пчеларя трябва да полага грижи, да не изпадат такова състояние. Освен тези фактори, над които пчеларя може да влияе, за съжаление има и много силни фактори, които са извън неговите възможности. Тук са, така накратко са изброени. Индустриализацията и химизацията на земеделието. Това са пестициди, торове и какви ли не още химикали. Пчелите страдат от тях и пчеларя не е в състояние да се пребори. Има някаква нормативна уредба в тая държава, която никой не зачита за 5 пари. Значи, и фермерите станаха богати хора, едни от богатите вече у нас, едрите фермери имам предвид, които гледат десетки, стотици хиляди декари земя, пръскат си и хич не ги интересува, че тровят пчелите. Глобица 8-10 хиляди лева, ето той знае, с него ходихме в Добрич, се срещнахме с директора по дирекция земеделие и той казва, идва фермера и пита колко е глобата да я плати и да отивам да пръскам. Тоест, това морал ли е, това съзнание ли е? Той убива стотици семейства, но си гони неговото. Високите добиви не го интересува, че утре няма кой и неговите растения да опрашва, защото слънчогледа се оплашва само от пчелите. Рапица са основни култури, които им носят големи доходи, но човек трябва да има и съзнание да го прави така, че голям проблем си е. Просто страдат, защото попадат на тия пестициди, торовица също отровни за тях. Те спират, кацат по земята, почиват си и от тях поемат също са вредни. Засяването за ГМО казахме,
В България е забранено засяването, но не е сигурно дали не се засява нелегално. Ние сме разградена държава. Никой не контролира. Ето, нормативните документи не са лоши за третиране с пестициди специално, но никой не ги спазва. Къде е държавата? Да налага глоби, да ги увеличи многократно глобите, да ги лишава от субсидии. Няма такова нещо. Да не ви разказвам, има, ако проявявате интерес, повече подробности ще ви кажа за неспазването. Просто два бранша са един срещу друг. Фермерите си гонят бизнеса, гонят си печалбите, да карат скъпи коли, луксозни, а пчелите си загиват. Оставете ги пчеларите. Пчелите вече почва да ги няма. Друг проблем са монокултурите. Ами той, за да спечели много, събрал е земята на много хора, разорава десетки хиляди декари, засей ги само с жито, само с такива немедоносни култури, или само медоноса да е, само един слънчоглед, хиляди декари. Ами може ли човек да яде само едно и също нещо? Малко да се отклоня така, да ви разкажа за една малка така като анекдот, ако можете да се каже. Английският крал на времето, един от английските крале, се е прочул, че много с чужди жени си имал работа и папата решил да отиде. Не може краля да се злепоставя пред поданиците си. Отива при него и краля го посреща както се подобава и го пита: кое ви е любимото ядене? И папата отговаря: ми печена патица. И започват, докато гостува, сутрин, обед, вечер, само печена патица. И папата вика: добре бе, друго нямате ли? Краля му каза: имам, ама и аз най-много си обичам кралицата, ама само с кралицата не мога да карам. И той сега патица обича, тъй на пчелите да го свържа с тях. Не може дори най-хранителният прашец и най-хубавия нектар да събират само с една гуми. Направите сметка, вие можете ли да ядете само любимото си ядене? Нали? По този повод го казах. Защото установено е и научно, че дори най-силният прашец, ако ядат пчелите, имунитета им спада, отколкото ако ядат слаб, не толкова хранителен прашец, но разнообразен от различни култури. И ние по себе си го знаем. Никога не може да ядем само едно ядене. Нужно е да се разнообразява, защото човешкото тяло е изградено от много съставки и от разнообразието в храната ние ги получаваме и то се гради и е здраво. Същото е и при пчелите, но това интензивно земеделие, индустриално земеделие, което вече завладява света, лишава пчелите от храна. Насекомите изчезват, защото няма синори, отровени са, пчелите останаха единствени опрашители, но дори само слънчоглед, само рапица или никаква храна в тия огромни блокови, които са в Добруджа и в целия свят, не е само при нас, така че монокултурите са също един фактор, който допринася за спадане на имунната система на пчелите. Тя като спадне, вече враговете им само това чакат, болести от всякъде ги дебнат. Малко се говори за електромагнитните излъчвания или под сурдинка се говори. Това са радио, телевизионни сигнали, GSM, GPS-и. Където и да си отворите GSM-а, имате сигнал. Това го има и при пчелите. А те се ориентират по електромагнитен път, чрез магнитното поле и с електромагнитни излъчвания. Науката все още е назад, не е отговорила на всички въпроси. Как се ориентират точно пчелите, как намират пътя си и как се взаимодействат. Оказва се, че те се взаимодействат и с растенията чрез електромагнитни излъчвания. Тоест връзките са много по-сложни, науката още не ги е обяснила, не ги знае, но ние сме претъпкали ефира с сигнали и всички спектри на честотата. Няма начин да не засегнем живота на тези насекоми, които в навигацията им те играят решаваща роля. С какво е покрит? Има. Къде няма? Отидете на полето, навсякъде с влака, с кола, където и да пътувате, държавата е наситена от космоса, спътникови снимки, където искате хващате телевизионни сигнали, Булсатком ви осигурява. А това всичко е излъчване. То е до всяка точка на Земята. В града, може да е куриозно, но се оказва, че в Париж пчеларите, които са в провинцията, изкарват по 20 кг мед от кошер. В Париж изкарват по 100 кг от тези кошери, за които говорите.
там има паркове, има цветя, никой не третира с химикали, няма пестициди и пчелите събират много повече мед. Факт. Така че в града се чувстват, оказа се, пчелите им е по-добре и може да ожилят някого. Сега, особено ако е алергичен и неприятно, но няма спокойствие за пчелите. Няма място вече на земята, на където те да се чувстват в безопасност. Не забравяйте, че тия магнитни вълни влияят и на нас, но ние си траем. Ние имаме по-яка, природата ни създала яка имунна система, но те си копаят, те си работят. Не спират. 24 часа в денонощието. Промените в климата също се отразяват. Нови болести има по пчелите. Идват от изтока, някакъв паралич, израелски наречен сега, някаква, той е идентифициран в Израел, иначе произхода му е от далечния изток и се предполага, че е мутирал вирус от атомните бомбардировки. Този вирус вече идва като враг на пчелите. Така наречен паралич, израелски паралич, и той е един от обвиняемите за изчезване на пчелите, но Бога ми всичко това е резултат от дейността на човека, на цивилизацията, така наречена. И съвместното действие, синергичното действие на опасностите, тия някои от които изборихме, това не са всички, влияят много по-силно, отколкото всяко едно по-отделно, така че комплексът от фактори, който въздейства вредно и опасно на пчелите, до там води. Тук имаме една кратка табличка с добивите на пчеларите и пчелните семейства в България. Какви са? Виждате, пчеларите 2007 са били 33 хиляди, 2011 са 22 хиляди. 2012 още няма данни на агростатистиката, затова не са посочени данните, защото чиновниците не им стига половин година да сметнат и тия разчети да ги направят, но те си вземат заплата и не ги вълнуват много тия неща. Заповядайте. Ами човек, който гледа пчели и се е регистрирал в областните, това в Агенцията по безопасност на храните, всеки пчелар трябва да се регистрира, но има много и нерегистрирани пчелари. Тоест човек, който гледа пчели, това е пчелар. Не всички. Има и много нерегистрирани. Не са всички тия 22 хиляди регистрирани. Покрай тях събират данни, статистиката, не знам системата им каква е, но регистрирани са някъде 6-7 хиляди души. Така че 22 хиляди ги водят, но има още 10 хиляди, които са с по няколко кошера и не са регистрирани, но ако е отеха, това в целия свят е така. Никъде няма добра регистрация и пълна на пчеларите, но дори и тази, която има, и тя е показателна. С 1/3 са намалели пчеларите у нас. Погледнете и пчелното семейство. От 719 хиляди 2007, сега са 548 хиляди. Въпреки че текат програми, всяка година по 6 милиона се дават за пчелари, но между нас казано, тя ги вземат около 1000 души. Вижте колко са пчеларите. Тоест и програмите и всичко е направено за определени хора, не за всички. 40-50 души в България са производители на майки и на отводки и някъде към 3 милиона си ги гушват, като са двойно надути цените. Може да си представите за какво става въпрос. Просто се източва програмата, но просто е друга тема и не е обект тук на нашето така обсъждане. Не. Има данък, но той е... Зависи, ако е регистриран земеделски производител, данък се иска за продадената пчелна продукция. Но е по-малък, ако сте регистриран като земеделски производител, ако не сте, данъка е по-голям. Това са също безобразие и несъобразни неща, защото приноса на пчелите е огромен. Тук видяхте каква огромна полезна работа вършат и държавата им е сложила данък. Не им дава възможност да си продават свободно продукцията. Има страшно много проблеми и пълно е безхаберието на Министерството на земеделието и на околната среда по проблемите с пчеларството, но просто е друга тема или ако искате, като завърша след малко, още малко има да си ви кажа няколко думи, може да говорим и по такива въпроси, нали, да обсъдим, да коментираме. Ако изчезнат пчелите, какво ще се получи? Това не става изведнъж. Ето вече 7-8 години по света, не само в България, масово изчезват пчелите. Може да минат години или някое десетилетие, но изчезването им или намаляването им до какво води? Ми спират да опрашват растенията, растенията спират да дават плодове и лека по лека
те просто ще закърнеят. Докато са живи дърветата, ще цъфтят до едно време и накрая ще престанат. Няма откъде да се възпроизвеждат. Семена няма как да става. На храната, на трапезата ни ще обедне. Ще изчезнат всички плодове, всички зеленчуци. Любимото кафе на всички, на 99 на 100 от хората ще изчезне. Кафето се опрашва само от пчели. Някъде другаде по света, но и другаде по света пчелите също изчезват. Така че това не е проблем само на България, това е на целия свят. Така че ще почнем да ядем само жито и царевица. Те не зависят от пчелите, но разказах ви преди малко един анекдот. Не може да ядем само това. Хляб, колкото и хубав да е и царевица, и хляб, царевица, и жито, и какво, докъде ще я докараме? Тъй, че тук по данни от Европа 84% от растителни видове и 76% в Европа зависят от пчелно опрашване. По техния разчети пак, приходите от опрашителна дейност на пчелите само в Европа са около 15 милиарда евро всяка година. Тук вече са довтръсвани, може би, думите на Айнщайн станали. Ако изчезнат пчелите, на човечеството му остава не повече от 4 години. Няма пчели, няма растения, няма хора. Според учени западни, изчезване на пчелите ще е по-страшно от климатичните промени. Ние се плашим толкова много от тях, но това, което се задава, нищо хубаво не ни чака, така че важно е, тук наблягам просто искам с тази лекция да провокирам във вас желание да се борите за своите си права, за живота ваш и на децата ви, защото администрацията, бюрокрацията е абсолютно безхаберна, чакат да станат белити и тогава нещо да стане, безотговорност всякаква. Не мога ви описа колко документи от името на пчеларите сме пуснали до институциите, Министерство на земеделието, което отговаря за пчеларство. Отговора винаги е не може, не става и там приключват нещата. А пчелите загиват, видяхте таблицата. Пчелите намаляват, пчеларите намаляват, в един ден ще клонят към нула и тогава какво правим? Това е невъзстановимо. Има една мисъл, че за разликата между умните и мъдрите хора, че умните решават проблемите, а мъдрите не ги допускат. Но ако изчезнат пчелите, няма да има място за мъдрост. Умните нищо не могат да направят. Просто ще ги няма. Зато и трябва мъдрост държавническа да се прояви и от нас, от населението. Тази беседа е едно от полезните неща, да чуете, да научите, че трябва да се борим колективно за опазване на пчелите. Не заради пчеларите там да преживеят някакви си хора, защото те все пак ги гледат, а за да останат тия биологични същества, които са незаменими. Изчезнат ли? Имаме примери в 2 филма вече. Сме виждали в Китай как опрашват на ръка. Това е тъжна картина с митлички, с перца на тях. Събрали прашец от едни ябълки, от едни круши, опрашват други круши. Тъжна картина. Това не може да е начин. Такъв ще си го позволят само вип хората, които ще има кой да им опрашва няколко дървета, да ядат ябълки, да ядат дини, да ядат пъпеши, да ядат плодове. Ама редовите граждани ще пият студена вода. И зато и трябва да си отворим очите. Не случайно така акцентирам на тая част. За да има живот на земята, всички трябва да се борим за опазване на пчелите. Не само пчеларите. Това не засяга пчелари, това засяга всеки човек от нас. Затова и завършвам с този призив. Бдете, хора, заедно да спасим пчелите и природата. Няма да има пчели, няма да има и природа, а от нас какво ще остане? Може би ще се сбъднат думите на Айнщайн. Накратко е това. Аз искам да благодаря на организаторите на Фондация Кредо Бонум и специално Галя Димова и на съпруга, и които така положиха усилия да се проведат тия семинари. Целта е да чуете и да видите не като любопитни неща, а да станете активни борци за опазване на пчелите. И благодаря ви, може да не съм ви отекчил много с така малко по-слабо охотлив бях излязох извън темата. Въпроси, ако има изказвания, на каквото мога ще отговоря. Прощавайте да питам, някъде в света прави ли се нещо активно или полезно в тази насока, за която вие говорихте?
Има ли някаква практика? Знаете ли какво да правите? Правят се. Значи в редица институти в Америка се изследват, търсят се причините за изчезване на пчелите. Набелязани са около 80 причини. Тук говорихме за едни от най-важните. Но има и контрадействия. Говорих за ГМО-то доста остро, но разберете, това е едно от заплахите на цивилизацията на хората. Това не е... И какво мислите? Най-големият производител на ГМО, фирмата Монсанто, си е купила един от водещите институти по пчеларство. За какво мислите са го купили? За да докажат, че ГМО не вреди на пчелите. И какво мислят тия хора, които си вземат заплата оттам, като академик Атанас Атанасов, който получава пари от Монсанто и говори навсякъде, и понеже има титли отпред, един ред повече от името му титли, говори, че ГМО е безвредно. Той получава пари от Монсанто за разработки. Ето как стават нещата. Купуват си и ни наливат ни лимонада в ушите и ни убеждават, че няма нищо вредно в храните ми. Купете един салам, прочетете колко вредни химикала има в него. Всичко, което е с буквата едва ли ще се намери някое, което да е с естествен произход. Всичко са химикали, които убиват децата, убиват нас, убиват всички. Бавно и постепенно, не изведнъж. Въпрос на времето имаше един филм в кинокултура някогашното. Там си спомняме до ден днешен кой как си убива жертвите и как се храни. И дадоха една сцена, която никога няма забравя. Една змия хванала жаба. Жабата жива и змията постепенно е гълта. Какъв ужас изживява тая жаба, докато я изядат жива и я изяждат. Тъй, че ние сме нещо подобно. Нас бавно ни убиват всеки ден. Така, заповядайте. А кошерите на Монсанто как се развиват? Това не мога да знам. В стола на Монсанто не се сервира ГМО храна на персонала. Те просто правят опити. Значи, вижте, нещата с много пари се уреждат. Те си купуват решенията от правителства, опитват се вече и са почти завладяли Европейския парламент, убеждават ни, че трябва да сеем ГМО. Опитите, освен това, контролните органи не провеждат собствени независими изследвания, а се позовават на изследвания на Монсанто. Ти какъв иска да е протокола на Монсанто? Да пише, че са вредни и опасни. В Съединените щати е разработен един нов продукт ГМО и там си имат също орган по контрола, който е. Нали, държавна агенция го отговаря на нашата, там е по безопасност на храните и лекарствата си, една агенция. Ръководителя на този проект, научен работник, една жена, която разработва този продукт ГМО в фирмата Монсанто, напуска Монсанто, постъпва в тази агенция и на нея се възлага задачата да одобри проекта на Монсанто. Какъв мислите, ще е резултата? Ето за такива неща става въпрос. Това са на национално ниво проблеми. Тъй, че битката е много тежка и много трудна срещу големите пари, но които са вредни и опасни за човечеството. Пак го повтарям. Заповядайте. Последен въпрос, може би. Няма аз не съм Бойко Борисов да кажа, тръгвам си, последен въпрос. Каквото имате, питайте. По-конкретно, аз съм малко по-прагматична. Темата за пчелите ми е интересна. Така. Аз съм се занимавала с пчели, но вие казвате, борете се. Нали, казвате и ние да се борим, но по какъв начин? България какво да направим? Трябва да се шуми, по медии да се излиза, да се пишат статии, да се говори с близки хора. Само искам да допълня още нещо по тази тема, защото тя е, може би, най-важната тема за цялата кампания и много ни вълнува. Някъде да отговоря на първи въпрос. Всъщност има доста проекти, аз поне знам за 3 доста мащабни европейски проекта, които са получили европейско финансиране, обявяват усилията на няколко института от различни европейски държави. Всъщност те точно трябваше да проучат какви са основните причини за синдрома за празния кошер, който се идентифицираше и в Европа. И те именно подадаха сигнала за неоникотиноидните пестициди. Те го подадаха към Европейската комисия съответно към Европейския парламент поиска да се сложи този мораториум към Европейския съвет. Илия разказа накратко, че имаше 2 гласувания, второто, слава Богу, беше вече успешно, наложи се този 2-годишен мораториум. Но той се наложи благодарение на усилията на хората. Не знам доколко вие сте проследили този процес, но през април месец имаше не само в България,
но имаше масови протести в цяла Европа. Германия, всъщност, която беше много ключов фактор в това гласуване. Тя тогава беше също въздържава се държава. И то заради това, че Байер, която е една от компанията, произвежда неоникотиновите пестициди, е германска компания и то супер мощен, такъв мега голям производител, нали, който наистина произвежда за милиарди. Но именно защото и пчеларите в Германия се дигнаха на протести, имаше една супер масова кампания навсякъде. Българските пчелари, поздравления за което, те направиха също протест, мисля, че първи от много време насам, или я поправим, ако греша, но нямаше точно такъв протест, който, нали, да бъде адресиран за някаква важна такава кауза, която всъщност събра. Въпреки че на протеста бяха основно пчелари, той не получи някакси много подкреп, освен на някои така външни хора, които дойдоха. Но случват се неща, има как да се пребориме с този проблем. И затова, нали, аз така разбирам и призива на Илия Цонев, че това зависи много от хората, които трябва да се включат в тази битка, защото тя не касае само пчеларите наистина. Така че това е едно от нещата, които може да се направя. Другото, което е послание на кампанията също е да се увеличава броя на пчеларите. Оказва се, че всъщност всеки при желание може да се отглежда 1 до 2 кошера, който е много ключов фактор, защото колкото повече всъщност малки, така наречени пчелари има на повече места, осигурява едно по-богато покритие за това опрашване. Защото, нали, има и този фактор в пчеларството. Стават все по-едри някакси пчеларите. Те покриват все пак един определен периметр. Нали, има пчелини с по 300-400 кошера. Да, но те покриват, да кажем, някакви километри от това. После, нали, има някакви зони, в които пък изведнъж няма пчели. Така че, колкото по-гъста е мрежата от малки пчелини, толкова по-така се гарантира, нали, това опрашване. Така че има много марки, които наистина всеки може да направи. Като не е чак толкова сложно, наистина при желание някой може да се започне с 1-2 кошера. Аз познавам много хора, които са почнали така и после си увеличили пчелина и това е станало любимото им хоби. За този тип мерки говорим. Мерси. Ако няма нищо, благодаря ви за търпението, че... Благодаря.